Чакай да му дам му куца. Клипове ли правиш? Как позна? Опа, дай ми един болт, готови сме. Защо е тъй? Оплека ли? По-далеко. Вижда са там. Момчета, нищо прави клип без бира. Дай болт, стига сега бира. Лепнат ми ръцете. Дай да сложим болт тук и там долу да закрепим и вече да ви оставим да си работите, пък аз да се бръсна. Каката с нощи голямо учене му ударя и сега е още замаяна сигурно от науките. Тя и без учили. Ето е тук, бе. И то с този Иван Гогов, докато му разбере биографията, къде се е родил и за какво се е родил. Как са нападнали музите? Да, как са го нападнали Червен период, син период. Да. Много обичаме така да влизат. Първия път. Без подсещане, да. Остана сега Така, само там сега. два и тук долу един. Да. Колко болта ще трябва? Три. Три болта трябва. Сега аз отивам от другата страна. Митя, айде с клипа толкова да има място за снимки. Иди,